И като хора, аз съм Слави и добре дошли в днешното видео. Нещо ви, драги зрители, ще пресъздам някои от тези видеа тук, които съм сложил. Но няма да е с хората от Discord или да са ютубъри, а ще реагираме на сетъпите на хората от Instagram. Да, качих едно стори, казах на хората, които ме интерес, да ми правите своят сетъп на съобщение и аз да реагирам него в видеото. Та, ето го видеото. Преди да започнем, естествено, не забравяйте да харесате клипа още от сега, защото вие знаете, че и в края ще ви е харесал. Така че, да. Абонирайте се за канала, като ударите и камбанката. Коментирайте какво друго сте ви в канала и не забравяйте да последите всички социални мрежи, линк към които има долу в описанието. Също така, искам да изкажа благодарността си и това колко съм всъщност доволен от 10-минутното интервю с Николай Паралийски. Благодаря на всеки един, който го гледал, харесал, коментирал, защото видеото така направи доста добри цифри за доста малко време. А сега се мятаме към сетъпите. Така, започваме сетъпът на A.Stoykov-16, който разполага с компютър, в който имаме дъно ASRock Tuf Gaming B450+, процесор Ryzen 7 3800X, RAM разполага с 4 плочки, т.е. общо 32 по 8 GB RAM, XPG на 2,6 MHz. Видеокарта е NVIDIA GeForce RTX 3080 EVGA и има две SSD-та по 1 терабайт на Krypton. Да, ето направите ни снимка на частите. В периферията разполагаме с клавиатура SteelSeries Apex 3, мишка Razer Dead Adder V2, слушалки Asus ROG Delta S и монитор на Dell Alienware 240 Hz 27 инча. Да, като цяло доста така всичко свети. Мисля, всичко е RGB, следователно всяка игра е с по около 70 FPS нагоре. Но да, като цяло доста изчистено, семпло, качил се монитор на високо, което е готино и кутията също е доста добра, много кефи. И да, като цяло, както казвам, всичко свети. Най-вероятно е искал да пресъздаде снимката ето тук, която виждате, която си отворил. И да, както казах, имаме и снимка на частите, малко е снимал наобратно, ама не е проблем. Сашко, жив и здрав да си приятел мой. Но да. Като цяло, много готин сетъп. Моята единствена забележка е да махнеш Razer. Благодаря. Продължаваме с сетъпът на Берг долна черта Хасанов. Бергито, моя брат. Който разполага в PC-то с процесор AMD Ryzen 5 3600X. Видеокарта AMD RX 5700XT. Sapphire Edition, 2 плочки по 8 GB RAM на 3,2 MHz на Corsair Vengeance. Дъната платка е Asus Prime B450+. Захранване Deepcool Gamax L240T, това е водно. Разполага с 500 GB 970 EVO Plus SSD на Samsung. Твърд диск Seagate Barracuda 2 TB и кутията е Deepcool Matrix 55 V3. В периферията имаме клавиатура HyperX Alloy FPS Pro, мишка Glorious Model D, слушалките са някакви много стари на Sony, подложката му е от AliExpress. Микрофона е Zinc UBM800, главният му монитор е AOC 27 инчов на 165 Hz, а вторият е на Samsung 25 инча 60 Hz. Столът му е на Legend Knipe. Добре. Така, Беркито разполага с един доста елегантен, така да кажа, сетъп. Направил ние два вида снимки, едните са през деня, как го огрява слънцето, а другите са вечерно време, като седна за една тегава нощна гейминг сесия. Като цяло, доста готин сетъп. Има някакви, нали, тук видяхме часовниче има. RGB, смисъл LED светлини, да, и тук натискаме на RGB, само не разбирам, защото тук е червено, а тук синьо, можеш да ги направи в един цвят. Лично мен така по-щижа ми хареса. Да, и като цяло има и някакви, има цветенца, тон колонки, тук джойстици, мойстици, работи чудеси, тук душиме мишки, естествено. И да, това което мен не ме кефи. Но разбирам, че не всеки може да го направи, въпреки че при Берг има място, е компа да стои на земята. Мисля, аз съм от този тип хора, съжалявам. Не ме кефи компа да стои на земята, аз ако има как, нали,
винаги гледам компа да го мога и на тавана да го закачим, но не и да стои на земята. В смисъл такъв, че да. Каквото е такова. Мен и много макев този часовник. Много готин. Като цяло, сетъпа, тъй като аз знам, че Беркито си бачка от тях. Нали, по принцип. Не се занимава с стриминг и нещо такова, но си бачка от тях. Нямам представа за кого е този микрофон, да започна от там. Нали, но той си знае. Значи, микрофона е топ, много макев като цяло. Да, много готин, но да си бачка от тях, наистина него му трябва да е една така удобна, уютна среда и знам и колко запален геймър е всъщност, така че го разбирам напълно. Защо си е създал ето този, си е създал този сетъп, този уют, който придава. Стола също изглежда много удобен. И да, като цяло не мисля, че има какво да кажа за сетъпа на Беркито. Който да е негативно, той няма Razer, така че всичко е точно. Продължаваме с сетъпът на Илиев с две фъта. Който разполага с монитор от набава му времето. Процесор Intel i5, но не ми е написал какъв е модела, и видеокарта DSPC Gaming. Охладител му е стоков, 750 W захранване, 16 RAM, отново нямаме марка. SSD на Samsung 1 TB. От към периферия имаме клавиатура на Fury с сини свичове ми е написал, мишка Fantec Z2 и микрофон U-Rage, а слушалките са на Tracer. И има сарми за сила. Ева, ми таче. Да, ето е кутията. Ето е компютъра. Кутията е InWin. Не съм сигурен каква точно е. Да, няма голямо значение. Като цяло, ми така, така е направил тия снимки, че да не мога му кажа копче. Да, я знам. Ползва лаптоп за втори монитор, така че да. Това ще се възползвам от снимката ми така да кажа нещо адекватно. Ако имате лаптоп, който не ви трябва и се чуете нали, как да се добиете с втори монитор, това е нещо, което може да използвате стария си лаптоп за нещо. Да. Ако ви трябва втори монитор, но не искате да си вземате или не можете да си вземете, нали, всеки си знае, оползотворете си старите, стара техника, лаптоп или ще, нали, някакъв стар телевизор дори. Нали, тези неща стават за монитори или за... Като цяло намираме се приспособление, така че браво Митаче, че си решил да не захвърлиш този лаптоп на някъде, а всъщност си го използваш за втори монитор. Слушалките, личи си, че Митака играе по-много, по ето това скъсаното. Като цяло моето виждане за нещата е, че Митака е наблегнал на сърмите. Да, определено Митака е наблегнал на сърмите. Следващия сетъп е на един пропадняк стример и ютубър, и контент креатор като цяло, и пропадняк в живота. А това е именно Кристиан Долна Василев 5. Да. Това е сетъпът на Криската. Може да се абонирате и за Криската. Така. Криската разполага с процесор Ryzen 5 5500, 16 GB RAM DDR4 на 3, 2 MHz, като не ми е написал марката, Кристиане. Дънта платка на Gigabyte B450, Aorus Elite V2, има хард диск 1 терабайт, не е написано коя марка, и SSD 128 гигабайта, отново нямаме представена марката, най-вероятно е на Samsung. Видеокарта GTX 1650 4 гигабайта. В периферията Крис разполага с мишка на Logitech G502 Hero, клавиатура Logitech G213, микрофон Levit MTP250 и аудио интерфейс Behringer UM2 Euphoria. Да. И слушалки на HyperX Cloud 2. Така. И това, което аз мога да забележа още в началото и в тази снимка е факта, че Крис е отворил един много уникален канал. И друго, което ми прави впечатление, искам само да зумна, е ето тук. Да, малко е размазано, факт, но аз виждам, че тук пише Subscribed с камбанка. Мисля, че всички трябва да последваме модела на Крис, да намерим ето този уникален канал и да направим това, което е направил той. Благодаря ви. А сега да преминем и към сетъпа като цяло. Така, виждаме, че Криската е... така, пие доста вода, явно, и се маже с някакви неща и не си... Защо не си оправил бюрото, тапанар? Как? Сега трябва да те хулим в видео, защото бюрото ти е разхвърляно. Виж се, мизерник. Да, тук... Това е страшно. Не съм сигурен Криската какво иска да направи, но това е страшно. Тук амфетите, как се трея, тук шишарката е закачил за микрофона, календар тук, на всякакъде календари. И това май и той календар, не знам.
И да, ето ги слушалките на криската имаме тук. Ето ви микрофончето XLR и стойката Top GPay.bg. Уникална стойка. Да са живи и здрави. Ето го и интерфейса Behringer-а. Важим, важим. И като цяло е това. Какво мога да кажа за криската и за неговия сетъп? Logitech. Топ. Нали, Logitech си е Logitech, как си треба. За сетъпа някакво може да кажа. Доста готин. Малко... Как го е подредил... О, намерих какво мога да кажа, гайс. Намерих. Момент. Тан. Тука, брат, си е бал майката. Тука не мишка, брат, мога да удушим. Тука аз ако сляза и изтърва нещо, аз се задуша. Holy mother of Jesus. Мали, криска. Бах, тея кабели. И гледаме, че криската май си стои много от тях. Бах, как е продънил стола или много преди върху този стол. Не съм 100% сигурен. Да. Но иначе готин сетъпче. Трикът лък. XLR, че това се прави интересен. Да, може да се абонира за криската и да отидете му гледате стримовете в Twitch. Между... Да, той в момента даже, като гледа това видео, най-вероятно е на стрим. Защото преди да почна да записам видеото, видях, че той е на стрим, така че най-вероятно трябва още да е на стрим. Така че да, отидете му гледате стрима. Кажете му, че му мирише краката. Продължаваме и с последният сетъп, който е на Радомирски долна К03. Сетъпа на Райджа. Райджа също започна да стрима между другото. Така че може да отидете го последвате в Twitch и да му гледате и на него стримовете, когато е на стрим. Така, Радо разполага с PC, в което има дънна платка ASRock B450M Pro 4. Процесор Ryzen 5 5600 с токовия му охладител. RAM памет 16 GB 2x8 DDR4 на Kingston Fury Beast. Видеокарта PowerCool Fighter Radeon RX 6600. 8 GB, захранване Cougar VTE 600 W Bronze и кутия First Player A7 RGB Gaming Case ATX. В периферията си Радо разполага с един монитор на MSI Optics G2412 20,8 инча 170 Hz. Втори монитор, който използва реално само като стримва, е на Asus X55 3M. Написал, че е пален картоф. Тоест, това, да, ако не се лъжи, това също сме в стария лаптоп. Ето, и Радо е намерил приспособление на стария си лаптоп. Клавиатурата е Trust GXT853ESCA. Мишката е White Shark GM5007 Gallant Black RGB. Пада му е на каньон и слушалките са SteelSeries Arctis Prime. Найс! Nice. Нещо, което много ме кефи и виждаме, че Радо е качил своят компютър горе на бюрото, където трябва да бъде. Ето една снимка на тъмно, така за вечерните тежки гейминг сесии, как си трябва да се случат нещата. Цяло доста семпо, доста чистичко. Тук е трикът лъка, как си трябва. RGB-то да свети, плюс 70 FPS, естествено мониторчето. Добро е, MSI Optics. Готино, тук има някакви лубриканти, някакви неща. Да, така ли давам. Тук малко... може да се претрепя някой съсел, но не е проблем. Ете така, да, като цяло какъм, изчистен, приятен сетъп. Да седнеш, да си разцъконтриш, да ми изгледаш видеята. Около умно нещо е. Ете така. И като цяло, драги зрители, това е и сетъпчето на Радо. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, естествено не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала, като дарите и към банката, да коментирате, искате ли да виждате още такива ревюта и ако да, мога ми спамите в инстаграма общо взето, ми пускате снимки на вашите сетъпи. И те така. Също така, следете всички социални мрежи, линк към които има долу в описанието. Както винаги, аз бях Слави, до следващия път и чао!